почна. Тихо. Бати майка. Вай. Аз съм с нитро, И аз съм с нитро. Уч. Аз направо по планината ли го чекат калинки. Абе! Който ще я спаси. Ти от кой път мина, бе? Нагоре съм! Опа! Слизаш ли? Ледо. Аз и сега ще се кача. Слези ли? Сега, искаш да сляза? А, Наново да почнем. няма смисъл, брат. Ние, защото да почнем да снимаме. И татко, мълчи, аз снимам, ти казвам ти. Но май ще разменим шапките, после в интернет да те чуят. Не, казвам ти. Аз се качвам нагоре пък, за те не знам. Ще ходя да пикам горичката. Леле, обърках пътя. Идвай, качи се нагоре. Ама аз сега не съм в играта. Знаеш ли оная горичка там, нагоре по Еверест? А какъв Евереста гони тебе, бе? Идвай. Не знаеш, че снимам, брат. Те изправя такава. Викаш ли ми нещо? Да, викам ти. Проблем ли имаш? Да, да си го разрешим. Ай, Ай. не те разбрах какъв ти е проблема? Ай си го разрешим. Ама какъв ти е проблема, ето е. Къде ма прати ти от тъпото? О, мале. Аз съм вече горе. Искаш ли ние сега и аз? Ама изведнъж от земята ще изляза. Знам. Глей сега. Аз котка. Чакай, не съм Нищо ми се бъгна играта. Още не съм горе. Чакай. Ще изляза. Влизам пак и на планината с горе е. Чакай, аз още не съм, бе, има още. Да, вече съм горе. Ма никой не остана. Стига! Заболя ма главата. Готов си, мой. Леле, слизам! На старта да се чакаме. Слизам! Този клип ще стане по-дълъг, отколкото очаквах. Аре да се чакаме на старта. Да знаеш, идвам. Аз се изяждал. Има още. Ще тихна! Иде пак назад. Тихнах! Опа, let's go! Слизам надолу и моткил. Ай сега. Ай само чакай, идвам. 360 бак. Аз направо хикс. Какъв фикс е? Да дойда на... Ти да, на уни. Защото съм някъде по пътя. И ти не знаеш. Изгубен си. Нали? Не. Мали, как върче? Аре отгоре надолу да се спускаме с BM Хиксови. Добре, ама да те намира първо. Тук да е финала. Где тръгнахме с колите? Дето аз съм там. Да чакам. Чакай, там дет тръгнахме. Кое? Аз направо там се спаме. Ни. Гати убита кола. Ама толкова с убита не си виждал. 4 по 4. Аре, едва ще е. Аха. Не сте.
Не сте. Сега пазих за телефона, ти звънят пътя. Харди се. Не. Къде си? Идвам. Не идваш. Къде си точно? Да, те намеря. На планата ли си? Направо слизам долу. Ти. Я натисни на картата, нали там има и мостчета. Едно по-такова нещо, разклонение на карта. Ама долу дясна страна. Аре, идваш ли? Чакай. Не. Не. Тук на майка си уеде. Значи тя 4 човек с кросът, знаеш какво прави? Боерите съм някъде. Нагоре или надолу? Надолу. Май нагоре или надолу. Едно от двете. Надолу. Окей, сега ще намеря, бе. Слепам. Я напишнеш на чата. Ти си сино, те да знаем. Аха. Китайски език. Моя език. Колапта госпожата по биология. Какъв си ти? Ма питаше, да, ти отде идваш? От Марс идвам, марсянец съм. Слизам надолу. Да знаеш, че май не съм по пътечката. Бом. Знаеш къде съм сега? На Марс. Знаеш ли има една горичка тук? Аха, всеки ще стане. Една къща. Ай, идеално е сажда. Чай опикам горичка. Искаш ли сега от земята да изляза? Ти ако знаеш къде Бум. съм. На къщата съм. Има тук някакви с камиони. Къде бе? На къщата съм, бе. Има някакви с камиони тук ти. Ама аз съм на къщата бе. А? Не те виждам. Къде си точно? На някаква къщичка тук изгори, има тук някакви... Ми друга къщичка в гората няма. Това телевизор бе. А? Това телевизор малко бе. Намали малко този телевизор, ви каза. Я ли ми... Аз не ти викам. Дали да станеш ли сега? Чакай, аз правя да снимам, че много викат. На 15 съм, какво искаш? Ми не, чува се, сега в интернет като